Здравейте! В това видео ще ви покажа как бързо и лесно може да инсталирате eSIM карта от handysim.com. Влезте в настройки, натиснете мрежа и интернет, след това натиснете SIM карти. Изчакваме настройване на електронна SIM карта и тук в случая виждате, че камерата е включена, но при нас самата SIM карта ще бъде инсталирана от скриншот. Затова натиснете сканиране от снимка и изберете QR кода, на който вече сте направили скриншот. Сканира се, изчакваме информация за мрежата, настройване на електронната ви SIM карта от DTEC, изчакваме няколко минути, за да се свали самата SIM карта на телефона ви. И не забравяйте, че интернет връзката трябва да е стабилна, без прекъсване, докато се извършва тази процедура. И ето, че самата SIM карта вече е свалена. Връщаме се обратно към настройки. Може да активирате SIM картата, когато отидете на избраната от вас дестинация. След като я включите, задължително включете и услугата Roaming. Това е всичко в няколко лесни стъпки как се инсталира eSIM на телефона.